На 7-та минута THL не е хванал още нито един спътник. Затова смятам да прекратя теста. Може би ще хване, но чак горе-долу на 15-та минута. И затова ще продължим с антото тест. Пускаме ги по ред на номерата. Видим кой ще се справи най-добре. Lenovo и THL T6 са с по-орязания процесор на NTK с 1,4 ГГц на ядрото, докато Колина е с 2 ГБ RAM памет, с цял гигабайт повече от другите два телефона и с турбопроцесор на NTK 2 ГГц ядрото. Ето вече Колината набра преднина пред другите телефони. Между другото, той се оказа телефона точно като за мен. С добър GPS, бърз процесор, много RAM, много ROM. Съм изключително доволен от него. Възлагах много надежди на THL T6 Pro, обаче се оказа, че е може би най-слабия от трети телефона. Колината е с Full HD дисплей. THL T6 е с 1280 на 720, а Lenovo е с 960 на 540. Но както можете сами да се уверите, неговият дисплей е най-ярък от всичките. При приближение въобще не се виждат пиксели или нещо друго, което да говори за некачественост на дисплея. Напротив, тъкмо обратното. Мисля, че е доста качествен. Колината вече е готов. Lenovo завърши втори и THL 6 трети. Да видим резултатите. Няма да правим рейтинги. Lenovo
27 818, THL 26 820 и Kulina 32 910. Всички телефони бяха поставени при еднакви условия. Рестартирани и след кратка пауза стартиран AnTuTu тест. Надявам се, че съм бил полезен на колегите. Всичко хубаво, приятен ден!